искам да го запея, но не мога, скъпи зрители. Добре дошли на кафе. Затова ще си водя, няма да пея. Юка, затова ще разчитам на теб. И аз да си хода тогава, като не мога да вода. А, е, ти ще пееш? Аз съм панелист, аз чак, не водя. Да, а, добре, ти си панелист. Не, разчитам да пееш, казах ти. Има добре. Някой, който да пее хубаво. Супер. Пък и ние точно сме като другия пееш го няма и според мен Дарко е едно много волно момче, много волен актьор. Казвам го, защото за неволите на актьорите ще ни разкаже пред камерата Станислава Генчева. Това е, знаете, прекрасната актриса, която гледаме в един за друг, съпругата на Краси Радков. Ето и нея, като казах един за друг, днес при нас като капитани на Куиза идва двойката, която вчера си тръгна от един за друг, Виктория и Георги. Тони Стораро застава също пред нашата камера. Той пък ще ни разкаже защо не му харесва много как се забавляват младите хора. Ами, аз ще го подкрепя. И на мен не ми харесва. Ами, добре, може би Криси, вече сте остаряли. Мен екстра ми харесва. Но сега как се забавляват в Кан, това ще разберем. Стаси ще ни разкаже. Мисля, че ще видим всеки момент. Но аз след малко ще видим Стаси. Ти защото си умреш за някой, който е в Кан, а хората, които са ти на панела, не искаш да ги Жоре, слушаш. Жоре, не, ама. искам, ама така. Добре, после ще ти разкажа. Стаси ни чака там. Ето, Стаси, вижте колко е хубава. Затечение. Стаси, бонжур, мила моя. Вчера каза, че ще бъдеш на прожекция. Да започнем от там. О, започвам с няколко прожекции и гала. Даже два филма успях да видя. Жан Дюбари и Индиана Джонс, реликвата на съдбата. Смея да твърдя, че съм един от първите в света, тъй като до вечера е официалната премиера на Червения килим. И за това днес нищо не мога да ви кажа още за Индиана Джонс. Имам достатъчно други неща обаче да ви разкажа. И един съвсем истински Индиана Джонс. Ето, виждате ли? И той се търси на плажа съкровища, човека. Тук е изключително приятно рано сутрин. Хората минават, усмихват и се. Много е приятно. Но аз вчера имах удоволствието да прекарам известно време. Не пропускай, много искам да ми разказваш. За Джони Деп искам да ми разкажеш. Беше ли на пресконференция? Какво каза? Какви са нещата? Знам, че има режисьорски проект и затова очаквам да ми разкажеш. Говори ли добър френски? Много ми е важно след толкова години брак с Ванеса Паради. А Педро Амодовар там ли е? Какво се случва? Някой нов скандал заформи ли се? След малко обаче сега ще те наберат пак колегите. Тя е в ступор сега. Ако става си да е станала гаджет с Джони Деп, сега да е прекъсна, тя да решила да се похвали пред цяла България и сега да трябва да чака. Там на брега на морето. Още по-вълнуващо. Дали става си е новата Амбър Хърт, ще разберем след малко. Осъкън? Междувременно не е, само за любовната част. Добре, да. Но аз искам да ви се похваля, защото съм се облякал днес в златно, в чест на, може би, новите ни златни момичета, защото, уважаеми зрители, имаме повод, спортен повод за гордост. Вчера националният ансамбъл по художествена на гимнастика за девойки завоюва не един, не два, а три медала, два от които златни, един сребърен на европейското първенство в Баку. Те загряха по отличен начин за световното, което ще бъде в румънския град Клуж-Напока между 6 и 9 юли. Понеже все още тези момичета не са ни се набили толкова в съзнанието, но това те първо ще се случва. Ще си позволя да прочета имената им, защото те заслужават да бъдат изречени в национален ефир. Андрея Иванова, Ева Емилова, Цвета Йоана Пейчева, Красимира Иванова, Габриела Пеева, Иванеса Емилова, с треньорки Кристина Илиева и Жанина Иванова. Браво! Пореден браво, голям браво, успех! Браво. Гимнастиката със сигурност е най-здравият кон, който дърпа каляската на българския спорт последните години. Надявам се след време наистина на олимпийска стълбичка да ги видим всички тези прекрасни деца. Много добре, че казвам честито на момичетата. Наистина са фантастични и в тази връзка аз искам да спомена нещо, защото снощи бях на много вълнуващо тържество 100 години на Български олимпийски комитет. О, да. Беше много емоционално. Присъства и шефа на Международния олимпийски комитет Томас Бах. Много отдавна не се бях чувствала толкова горда, защото около мен бяха невероятни хора и шампиони, които са заради които се е вдигало знамето на България. И си помислих, нямаше политици и слава Богу, и си помислих, ако бяха там, дали щяха да имат силата да погледнат тези хора в очите, които са направили толкова много за България. Просто беше фантастично. Стефка Костадинова пожела на следващата олимпиада в Париж, така казва, че като че ли 6 олимпийски медала и се привижда. Дай Боже, и ние пожелаваме и стискаме палци, поклон за българския спорт, за големите спортисти и успехите на нашите.
поклон. Направо ти завиждам вчера с какви хора си се видяла. Да, наистина, наистина. Ще ми разкажеш след малко. Сега обаче пак се отправяме към Кан. Да. Надявам се вече всичко да е наред. Много ми е криво, че няма да може нищо да ни разкаже сега Стаси за Индиана Джонс. Е, както каза, една от първите гледала поредната част на Индиана Джонс, но пък това ще се случи, като се прибере в България. Иска, не иска, ще го направи. Сега може би повече отново за Джони Деп. Сега ще видим. Стаси, да опитаме пак. Айде да опитаме пак. Ето ме и мен отново. Супер. Гала, не, още утре ще мога да ти разкажа за Индиана Джонс, тъй като до вечера се надявам да се разходя по червения килим заедно с звездите, както имам и специални срещи, но всичко това утре ще се случи. Сега, Джони Деп. Личността на фестивала. Той продължава да вълнува хората тук дни поред, защото вчера се проведе пресконференцията на филма Жан Дюбари. Той мина изключително близо до мен, след като закъсня близо 40 минути. Минути за пресконференцията, като истинска рок-звезда. Човекът твърдеше, че в трафик е бил и не е могъл да стигне по-рано, но пък източници потвърдиха, че той си е легнал рано предишната вечер в хотела. Независимо, че мисля, че може да се досетите, ужасно много дами искат да се доберат до него. Станах свидетел на някои такива случки. Няма да навлизаме в подробности. Джони сега е сериозен човек. Той е хванал живота си в ръце и беше изключително интересен на пресконференцията, след като вече пристигна и беше аплодиран от публиката. Искам да ви прочета точния му цитат. Какво каза той на въпроса дали се смята за бойкотиран от Холивуд? Не се смятам за бойкотиран, дори не мисля за Холивуд. Много интересно време, в което хората си мислят, че могат да бъдат който си пожелаят, но всъщност се с тези около тях. Ако искате да живеете така, желая ви най-доброто. Аз не съм ходил никъде. Той, между другото, прави доста приятна роля в Жан Дюбари, в филма на Мейлен и говори прекрасен френски, което не е учудващо, като е прекарал толкова време в Франция. На мен ми направи доста добро впечатление. Това и каза, сподели пред журналистите, може би така за първи път си позволи да бъде откровен, че е чел ужасяващи неща за себе си по време, докато течеше процеса с Амбър Хърт. Режисьорският му проект обаче също е тук на Кан. Търси си и ко-продуценти. Филмът се казва Модилиани и е за Модилиани. Рикардо Скамарчо, италианският актьор, ще играе главната роля. А кой друг ще прави компания на Рикардо? Ал Пачино. Един стар познайник и приятел на Джони Деп. Ще проследим една нощ от живота му през 1916 година и в момент, в който Модилиани се отказва от изкуството, попада естествено на богат човек, който ще промени тези намерения. Надявам се, звучи ми много, така, много вълнуващо и много интересно. Надявам се да намерят подходящи ко-продуценти и да можем да го видим скоро. Снимките мисля, че са насрочени за есента в Будапешта. И хубаво е, че се захваща с такъв проект Джони Деп и много се радвам за това, пък че аз и мислех, че ще говори добър френски. Това му е май най-дългата такава и връзка, време, в което и живееше в Франция дълго време с Ванеса Паради. Но е странно за американец. Паради. Да, може би е странно за американец, говорят само английски, но, и това е, да. Но постарал се, браво. Слава Богу. Точно така. Странно е за американец най-вече акцента, защото аз бях впечатлена най-вече от това. Доста приятен акцент има на френски. Но нека все пак да си припомним, че той, нали, нека не забравяме, че той е изключителен актьор. След броени дни ще стане на 60 години. Изглежда фантастично. Така, от сравнително близко успях да го видя. Прави своя дебют през 1984 година с Кошмари на Елм Стрит. След това се появява и в Взвод, но става истински тийн идол всъщност с 21 Jump Street сериала. И след това нещата се отпушват страхотно, защото гува Гилбърт Грейп, почват една купища заглавия. Бени Джун, Дони Браско, Страх и омраза в Лас Вегас. И разбира се, работата му с Тим Бъртън по толкова много заглавия. В крайна сметка обаче се превръща в мегазвезда с поредицата Карибски пирати. И след това отново продължава работата му с Тим Бъртън. Толкова са много там заглавията. За съжаление, но, както споменахме, един грозен отпечатък, да, този историята с Амбър Хърт, той има прекрасни любовни взаимоотношения, не малко, с жени, които пък го подкрепиха, така че да не забравяме. И това пожелавам му, да му предстои хубава любов. Дай Боже, с българи. Точно. Ами ще идва точно, в България. Точно така е, но...
Той идва в България човека, но пък жените, казваш, да, те скочиха в негова защита, но някакси винаги са били неговото слабо място, защото те са били много големи любови, обикновено не с много хубав край. И Шерилин Фен, и Уинона Райдър, и Кейт Мос, и Дженифър Грей, за която също е бил сгоден, както стана ясно наскоро. Всички те са се опитвали по някакъв начин да го обитомят. Ванеса Паради успя за най-дълго време. Съответно имат и две прекрасни деца от тази връзка. Така че той смятам, че в момента по-скоро си е дал време някакси. Имам чувството, че на себе си, може би, така поне ми изглежда един малко помадрял Джони Деп видяхме, а пък естествено ние ще си го видим, както се казва, съвсем от плът и кръв на 12 юни, когато той ще бъде в София с своята група, защото музиката е другата му голяма страст. Може би си спомняте, че той доскоро беше един от собствениците на един от най-големите клубове на Sunset Boulevard в LA, Viper Room, където, за съжаление, това е мястото, където пък почина River Phoenix преди вече много години. Те бяха много близки приятели двамата. Да прескочим, е другата обаче към някой. Точно вчера това исках да те питам. Няма ли за още някой да поговорим, колкото и да обичам Джони Деп и да ми е приятно да ни разказваш? За Педро по две ще си говорим. Педро Алмодовар беше тук вчера, гала. Това е един от най-колоритните, най-прекрасните, най-истинските хора, които аз съм имал удоволствието да се виждам с него няколко пъти и да си говорим. Той е истинска звезда само с това колко е естествен. И тук представи новия си филм «Странна форма на живот», който, както знаете, е късометражен. Той е само 31 минути и ревютата, които излязоха веднага за филма, толкова много го хвалят. Казват, че това е един от най-добрите му филми след «Волвер» и «Говори с нея». А той е гей-уестърн, този филм. Така че очакваме наистина интересни неща от него. Итан Хоук и Педро Паскал играят главните роли. Педро Паскал се оказа, че не е тук, защото е на снимки на Гладиатор 2. Вече е започнал снимките. Пардон, падат слушалките. Започнаме снимките на Гладиатор 2, но пък Итан Хоук и останалата част от по-млади актьорски състав правиха компания на Педро. Много забавна среща имаше той с феновете, в която каза, че този филм е като The Power of the Dog. И понеже съм дама, не мога да цитирам точно какво каза, но каза, те са в интимни отношения, наистина, в филма. Нямам търпение, наистина, нямам търпение да видя. Кажи ми, на колко години става фестивал в Кан, Стаси? 76-то издание, 76 години. Ето по този круазет се разхождат не само звезди, но и всички хора, които искат да се докоснат до това изкуство. Има много куриозни случаи през годините. Например, знаете ли, че Уди Алън никога не е бил номиниран за Златна палма, но пък голяма част от филмите му са откривали. Изабела Джани така ядосва фотографите през 1983 година, че те отказват да я снимат на червения килим след това, защото тя не ги е уважила по време на фотокола и пресконференцията, които се случват непосредствено преди това. Така че те си отмъщават по този начин. Любопитно е, че градът има 74 000 жители обикновенно и те набъбват до 200 000 по време на фестивала. А пък самата Златна палма е всъщност изработена, нейната изработка струва 20 000 евро. Не знам защо пада непрекъснато тази слушалка. Така че който си вземе тази Златна палма, си взима и едни 20 000 евро, иска не иска. А това е, пък точно тук се намираме в момента, това е плажа, на който се случват голяма част от плажните прожекции вечерно време. Там се прожектират класики. Не нови филми, а доста обичани заглавия. И има нещо много романтично и много красиво в това да дойдеш тук да гледаш филм. Разбира се, когато времето е една идея по-добро, защото не знам дали виждате, но в момента поприкапва малко. И в следващите дни ще продължа да следя какво се случва тук. Утре нямам търпение, наистина, вярвайте ми, нямам търпение да ви разкажа за приключенията ми и приключенията в новия филм за Индиана Джонс.
Няма съвсем да останем извън Джони Деп, тъй като и неговата дъщеря Лили Роуз Деп предстои да има тук премиера за сериала The Idol, идолът с The Weeknd. Тя наскоро обяви пък връзката си с друга дама, така че със сигурност ще бъде интересно. И разбира се, Астероид Сити, новия филм на Уес Андерсън. Ох, много са нещата, много са. Утре ще продължим да си говорим. Чакам, сега ми ще да ви оставя да посвърша малко работа. Ами, действай. Нека го наричаме в Кан на работа. Града се събужда и Стаси Милата ще тя започва да работи. Да. Там по диагонал Джони Деп ще ме чака. Само за последно, български лица виждаш ли някъде там да се разхождат по круазет? Има. Български крака. Виждам. Има интересни личности и от България, за които ще разказвам като се видим. Добре, ще чакаме, Стаси. Благодаря ти, беше интересно, разбира се, както всяко включване от там. Аз напълно разбирам еуфорията на Стаси и тя още не лъжи, че работи там. Просто работата и удоволствието и потапането в тази особена атмосфера става съвсем естествено. И голямото предимство на Кан в сравнение с другите фестивали е, че е на Ривиерата, че е през май. Дори така да покапва дъжд, няма значение. Просто това е един фантастичен